Вот е и овчето. Горанче точката да се появи, де завърти. Он и тука Раде. И така да ване Еминем тоторутката. Сега и него трябва да го покажем. Ево Горанчето, най-големият ебач от Белец, 140 сантима. Ево го Мана, от Возърци. Он малко темно се изпача, ама ево го, какво обава ще го видите. Он и Мешът Малтер, влач ода на интернет. Ево го и овчето, он си дзида. Хубаво си дзида. Ако имах и някоя млада, нека ме викне да подзида. Ако има някоя кийовче, нека се яви. Сега човек е другият, що е най-яки от Кавадърци. Ки директорът. Ги тук он и Раде. Ево го вие правите поздрав до сите во Кавадърци, така ли? Най-много до кой? Радка, пиратка. Къде беше она? Дада му на Ацто ли? Ай, после го покажа на Ацто. Да му. Ево тук директорът наш. Кача на скелето горе. Директор, що ще кажеш ти? Директор, Що бе? кажи нещо. Нищо да кажа. Що е именно? Как си научи? Малко си запит. Тук гледат, цидат ходник. Това е дъгонатки. Кажи, майстре? Цяло е ходник? Да. И то ти е то. Сега че ме водам кай овой на Радка, що му е, како го вика? Братучет. Или дада му беше? Дада му.